Ще ви разкажа един вид за врачанския Дедо Коледа. Работилницата на Дедо Коледа бесен, защото джуджетата не бават да бачкат. Цял ден пият кафета, пушат, тайно подолу под масата играят барбут или белот и кой падне оди да купува бира и крие чешат да ги не види стареца, обаче стареца не е тъп и види, че нищо не правят и бесен. А децата чакат играчки. В работилницата пълен хаос. Трагедия. Гледаше она Снежанката и она нещо мъчи, някои любовни грижи. Цял ден си цъка ошибания телефон и там си чати с някакъв, къде я лъже, че е принц. Мани, Рудолф Йон остава на стареца бележка, че му е ресала някаква руса кошута и она го води за рогите, мани. И накрая Дедо Коледа възнал работилниците и видял, че нищо не става. Нема време, децата немат подаръци и като капак на всичко някакво ангелче влаче една вха и вика Дедо Коледа, къде е заврен тази вха. Он река, тук ще ти кажа къде е завърши. И от тогава насам на всеки път на Коледа на вхата най-отгоре има по едно ангелче. Се смей.